10 правила, които трябва да чуете, за да разберете напълно този живот. Последното от тях е най-важното. Първо, ако хората говорят за теб зад гърба ти и не смеят да ти го кажат в лицето, нека си останат точно там, където са, зад теб. Второ, когато получиш това, което искаш, това е Божието напътствие. Но когато не получиш това, което искаш, това е Божията закрила. Трето, безпокойството не премахва проблемите на утрешния ден. Това е нещо, което унищожава вашия днешен мир и спокойствие. 4. Може би това житейско пътуване не е предназначено да ви превърне в нещо съвсем ново. Може би е, за да изоставите цялата си нереалност и да станете това, което наистина трябва да бъдете. 5. Ако продължавате да четете старите глави от живота си отново и отново, няма да можете да започнете следващата глава. 6. Докато не осъзнаеш, че болката от това да останеш същия е по-голяма от болката от промяната, ти ще продължаваш да бъдеш такъв, какъвто си сега. Не можеш да дадеш повече време на своя живот. Затова дай повече живот на своето време. 8. Не е трудно, просто е ново. 9. Хората са видели само решенията, които сте взели. Те не са видели изборите, които сте имали пред себе си. 10. Никой друг няма да дойде да ви спаси. Вашият живот, вашето щастие и вашият мир са изцяло ваша отговорност. В онзи момент, в който приемете тази истина, вие наистина ще бъдете напълно свободни и ако все още не ни следвате, може би никога повече няма да чуете гласа ми. Ако вече ни следвате, добре дошли отново. Вие всеки един ден